Намираме се в едно българско село с много красива природа, село Орлов дол, Хасковска област. И сега имам уникалната възможност да ви представя лечебно-оздравителна къщичка. За по-звучно може да се каже биорезонансна терапия. Построена от мен специална къщичка, в която едновременно се намират хора и пчели. Едните работят, а другите в този момент укрепват своето здраве. В тези кошери живеят и работят пчелни семейства. Местата за лягане са направени върху кошера. Пряк контакт с пчелите вътре в къщичката човек няма. Пчелата е уникално създание на природата. Трудно може да си представим какво би било без тях. Живота на пчелите е много кратък, но за това време те успяват да направят много. Всичко, каквото дава пчелата на човека, е много полезно. Искам да ви запозная с още една дейност на пчелите. Как действа лечебно-оздравителната къщичка. Първия момент – аромотерапия. Когато влезеш в къщичката, попадаш в приятна и чиста среда. Миризмата на мед, восък, пчелно млечице, пило и на още прясно изпечен хляб. Диша се много леко, дълбоко и с пълни гърди. Всички тези аромати позитивно влияят на нервната, сърдечно-съдовата, белодробната и имунната системи. Наблюденията показват болни от астма, бронхити и ларингити прекрасно се чувстват след такива процедури. Получава се ефект на голяма инхалация с лечебен въздух. Пчелите живеят само в чиста среда. Те ионизират въздуха в цялото помещение. Получава се така, че ние дишаме ионизиран, стерилизиран въздух. Особено при вечер, когато цялото семейство се събере, аромата се усилва. Искате си тук да стоиш колкото се може повече. Второто лечебно действие е микровибрации. Пчелното семейство постоянно се труди, при тях няма почивка на обяд. Те със своите малки и тънички крилца вентилират въздуха в кошера. Изпаряват водата от нектара. Потушават го и после го превръщат в мед. Младите личинки също се нуждаят от проветрение. Те не трябва да се прегряват, когато е горещо, и не трябва да изстиват, когато е студено. При тях в кошера трябва температурата да е постоянно 35-37 градуса. В друга среда те не се развиват. Постоянно и непрестанно работят хиляди крилца. Създава се постоянен и равномерен шум. Ако поставиш ръка на стената на кошера, ще почувстваш тези вибрации. Те настройват организма на човека на нужната, матрично правилната чистота. Способстват за по-добро кръвообращение. Има научно направени наблюдения, че ако се намираш не по-малко от 40 часа в такава среда, започва нормализация на кръвното налягане. Третия ефект е топлинния ефект. Биологически чиста и суха топлина, като телесната температура на човека. Лягаш на леглото и усещаш приятно отпускаща топлина. Става ти много приятно и комфортно. Много нарушения в организма са свързани с дисбаланса на топлинния обмен. Това много помага при артрити, артрози на гръбначния стълб, при всички сфери в опорно-двигателната система. Четвъртото действие е биополето на пчелите. Най-главното лечението при пчелите е биополето. Всеки човек има своята аура. Също и пчелното семейство има своя обща статистическа аура в диаметър 30 до 50 см. Когато човек легне на леглото над кошера, той се потапя в чиста и правилна среда. Невидимото биополе започва своята работа. Човек чувства как умората и напрежението го напускат. След 10 минути очите се затварят и изпадаш в приятна дрямка.
после заспиваш. Пчелите продължават да се трудят. Едновременно работят около 200 000 пчели. Създават хармонична среда. Пчелите шумят, създават постоянно и равномерно звучение, акустични вибрации. Получава се ефект на медитация. Това влияе много добре на централната нервната система. Човек се успокоява и усеща позитивно влияние. Подобрява се съня, обновява се организма след нервен стрес и нарушения. Изчезват натрупани тревоги и умората. Когато се събудиш, се чувстваш отпочинал и пълен със сила. 2 часа сън са достатъчни и се равняват на 8 часа нощен сън. На тялото става леко и изравнява своя топлинен биоритъм. Започва обновление на периферното кръвообращение. Болните имат уникалната възможност да обновят кръвообращението, като лежат 1-2 часа. Оптималното време за изпълнение на такава терапия е пролетта, лятото и сента. В това време пчелното семейство се развива активно, има много пчелно пило, мед, увеличава се температурата в кошера, каквато трябва за тази терапия. Това лечение дава възможност за в бъдеще плодотворен живот и да се трудиш без усложнение. Може да се каже, че това е психологически момент, когато човек попадне в аурата на природата. Обновява се не само физическото тяло, но и духовното състояние. Възстановяват се тези чувства, които човек усеща в живата природа. Обновяват се и се възстановяват всички жизнени сили и функции. Чувстваш усещане за мирно блаженство. Такива чудеса правят пчелите. Например, в Япония бутилират въздух от кошера в специални колби и го продават като лекарство против бронхиална астма и други заболявания на дихателните пътища. Там има високи показатели за продължителност на живота. Надявам се, че моят разказ ви беше интересен. Можете да дойдете при нас и да изпитате на себе си пчелотерапията. У вас ще се включат механизми за саморегулация, които са заложени във всеки човек от неговото раждане. Просто те са заспали по някакви причини. Нерядко пагубно влияние оказват храната и водата и нашите мисли и емоции. Каня ви при нас да се лекувате и отпочините. За желаещи да разпуснат малко повече, има меден масаж. Заповядайте, заедно ще се лекуваме и възстановим силите си.